Йордан Атанасов и Димитър Спасов с автомобил Шкода Фабия ВРЦ са лидери след първия ден на 16-то издание на Рали Варна. Екипажът спечели 4 поредни скоростни отсечки и вече има 17 секунди и 80-ти аванс пред Тодор Славов и Георги Стайков с Рено Клио. Третото място на 33 секунди и 5 десети от лидерите заемат Игнати Саев и Милен Илиев с Митсубиши Лансър Ево 9. Утре са останалите 5 отсечки, както и супер специален етап по булевард Васил Левски.